Ето и вечерята за малките котлета. Телешко месо, каймичка, кокоши сърца и едно пилешко буче, отрязано на 4. Некъде котлета са родени на 12-13 февруари. Растат добре. Супер плътни, дебели. И се хранят добре, естествено. Това да ми уроки. И коста си има, субпродукта, месцето, полезната кайма. Няма излишни извращения. И суров. Задължително.